Спри! Това е единственият клип, който ти трябва, за да научиш правилата на снукъра. Редят се последния начин, както е показано. И в края на играта се разчистват по тази последователност, след като свършат всички червени. Разбиването, както и някои фалове, се играят само този полукръг. Ето и как трябва да изглежда то. Целта е да затрудните опонента още от самото начало. До всяка топка е показано колко точки носи тя. Като целта е да се правят комбинации. Задължително първо червена топка, след това някоя от цветните. Всяка цветна се изкарва отново, щом влезе в джоб на съответната й позиция. Имате право на дефанзивни удари като този. Ако опонентът ви не оцели топката, която е обявил, получавате 4 точки, освен ако фалът не е по синя, розова или черна. Така можете да го връщате, докато не направи легален удар. Ако опонентът ви направи фал и нито една топка не се вижда в целия обем, получавате фрибол. Това означава, че можете да вкарате която и да е топка по масата с стойността на тази, която е наред. Ако бялата влезе в джоб или излезе извън масата, се играе фал от полукръга. Печели този, който в края на играта има повече точки от противника. За всякакви билярдни или снукър въпроси пишете в коментарите и последвайте канала за още яки видеа. Чао!